За току-що с номинирания за премиер от Има такъв народ, колега народен представител. Изразявам задоволство, че 4 от приоритетите, които той обяви днес публично, съвпадат с приоритетите на Изправи се БГ, ние идваме. Оценявам също така положително, че господин Тошко Йорданов обяви, че подкрепата от Изправи се БГ, ние идваме и от Демократична България е важна за Има такъв народ, защото такова е очакването на българските граждани, на хората от протестите, да има правителство на промяната, не на подмяната. Сега ще изчакаме следващата седмица срещите, които ще проведе кандидата за премиер с парламентарните групи. Ще искаме да чуем негови ангажименти за сроковете, в които да се случи съдебната реформа, за начина, по който ще се преизчислят пенсиите, за социалната политика, за подкрепата за фирмите, за приоритетите, които ние сме обявили. И също така ще вземем нашето крайно решение, след като видим и предложението за персонален състав на следващия кабинет. Като чуем имената на министрите, парламентарната група, ще се съберем и ще решим. А името на Пламен Николов може ли да изчисти или да изглади противоречията, които се появиха между парламентарните групи и последните два дни? Очаквам, че кандидата за премиер ще проведе един конструктивен диалог, че ще има цивилизован разговор, разговор, в който да има взаимно уважение. И тогава, след като имаме общи цели, а целите, които са декларирали и Има такъв народ, и Изправи се БГ, ние идваме са общи, след като имаме общи цели, ще намерим и общи решения. Реакцията на улицата как я оценявате спрямо кандидата за премиер? Беше обиждан.